Младежки глас за вас! Студиото на Радио Русе. Аз казвам здравейте и добре дошли на Сибил Бойчев и Антоанета Николаева от Младежки глас, които в минутите на рубриката Младежки глас за вас ще разкажат за две инициативи, които се случиха през почивните дни. Нека да започнем с екоакцията, която се проведе в събота на Русенския кей. В какво се изразяваше тя? Здравейте и от мен. Тъй като неделя беше денят на река Дунав, 29 юни, ние решихме да проведем общо две инициативи, като първата от тях се проведе ден преди това и бе обвързана с една екоакция, свързана с почистването на площите на Русенския кей. Всъщност тази инициатива е в рамките на проект ОКей, да се погрижим за Русенския кей, като организаторите бяха осигурили ръкавици и чували за събиране на сметта. В тази инициатива се включиха всички осиновители и граждани също така, които са разбрали за нас от медиите. Тази инициатива беше успешна, тъй като към нея се присъединиха и имахме удоволствието и честта да връчим сертификати за осиновители на нови две организации, които се включиха към този проект. Тук аз ще се включа и ще допълня, че всъщност проект ОКей е една от нашите инициативи, като първоначално той започна като гражданска инициатива, организирана от двама доброволци, това са Тереза и Димитър. Впоследствие те останаха доста впечатлени от нашата работа, при което решиха да станат наши членове и така проекта стана наш, на Младежки глас. А тъй като, както спомена и Тони, неделя 29 юни бе денят на река Дунав, по този повод вие от Младежки глас проведохте и една информационна кампания. Нека да разкажем повече и за нея. Точно така, всъщност информационната кампания се състоеше в раздаване на едни информационни свитъци, направени под формата на късметче, което в смисъл всички са свикнали да виждат като сега да си пият кафето, само че вътре вместо някаква закачка или някаква мъдрост бяхме посочили любопитни факти за река Дунав, като по този начин целяхме да популяризираме деня на река Дунав и да информираме гражданите за малко повече, да придобият малко повече знания за реката. Също така имаше и доста гости на града, които също проявиха интерес, включително и чужденци. На няколко пъти се наложи да им превеждаме информацията, която е посочена на свитъчето. Самата кампания се радваше на голям успех и интерес, като наши членове всъщност раздаваха на няколко места в града тези свитъци. Едното място беше естествено Кея. Също така раздавахме и на центъра и на площад Батенберг, който е площада пред библиотеката. И още едно нещо, което беше по-интересно, че включихме едно любимо на русенци кафене, в което също с пиенето на кафе, вместо традиционните късметчета, посетителите имаха възможност да получат един такъв свитък с любопитен факт за нашата река. Също бих искала да допълня, че тази инициатива се радваше получи добър обществен отзвук и се радваше на интерес, тъй като бяха раздадени приблизително около 1000 броя от тези свитъци и много от хората ни поздравяваха за чудесната инициатива. Това, което правите е чудесно и изключително ползотворно. Ние с нетърпение ще ви очакваме и другата седмица, когато в рубриката Младежки глас за вас ще разкажете още за интересните и любопитни инициативи, които организирате.